Здравейте! В този момент започва редовния брифинг на Националния оперативен щаб с актуална информация за развитието на епидемията от COVID-19 в България. Ситуацията в страната е следната. За последните две седмици наблюдаваме покачване на случаите, като за последните няколко дни, по всички данни, които имаме от експертите, се намираме в най-върховата част на пика, който е третия поред за нашата страна. Очакваме и данните, някои от данните показват, че всъщност започваме да вървим в най-високата част на платото и се надяваме ситуацията да остане трайна такава в следващите няколко дни. По отношение на лечебните заведения искам да кажа, че да, има натиск върху лечебните заведения, който е много различен в различните области на страната. Най-осезаем продължава да бъде в областите София град, Бургас, Шумен и Варна. В тази връзка искам да кажа, че най-големият натиск в момента е натиска върху психиката на хората. Различни хора се опитват по един или по друг начин да окажат натиск чрез боравенето със страховете и надеждите на всички българи. Моля, нека всеки един български гражданин да бъде спокоен, да знае, че системата на здравеопазването е готова, има всичко необходимо за реакции при тази криза, подготвена е, нямаме абсолютно никакви притеснения. Искам да изкажа благодарностите си към всички лекари, които са на първа линия, към тези, които се вакцинираха и сега не се заразяват, да изкажа благодарността си към спешните лекари в линейките, в спешните центрове, които издържат на повишените търсения на пациенти към системата на спешната помощ, и да кажа, че нещата в рамките на няколко седмици ще се оправят. Единствената надежда, която имаме, е свързана с увеличеният брой вакцинирани българи, като числата за последната седмица са средно около 15 000 вакцинирани на ден. Очакваме това число да се увеличи с пристигането на допълнително количество вакцини от най-предпочитаната към настоящия момент вид вакцина, именно на основата на информационна РНК. Искам да кажа, че може би ние сме единствената държава в Европа, в която хората имат достъп до ваксина, стигат до тази ваксина и се отказват ваксината да бъде приложена за това, че не е избраната от тях ваксина. Искам да ви кажа, че има държави, в които няма никакви ваксини, и има държави, които работят с всички налични към момента ваксини. Разбирам всички българи. Очакваме до края на месец април да получим достатъчно количество ваксини, с което да дадем възможност на хората да направят своя информиран избор по отношение на вида ваксина. По отношение на числата за последното денонощие, 17894 са изследваните проби за деня, от които 4207 са новите случаи. 370 са ново хоспитализираните, със средна възраст 53 години, 126 лица са под 19 години. 342633 е общият брой на заразените, 10093 са настанени в лечебни заведения. Вие виждате, че това число е много над числото по време на вторият пик, но лечебните заведения се справят и издържат на ситуацията, каквато е в момента. 772 българи са настанени в интензивните отделения, 3871 са излекуваните. За поредна седмица започваме да обръщаме тенденцията на брой положителни тестове и брой излекувани от лечебните заведения. И след малко ще ви съобщя какви са числата. 259563
е общият брой на излекуваните. Отчитаме от разговорите, които проведохме тази седмица, изключително интензивни с различни експерти, че приблизително е и толкова броят на българите, които са излекувани и не са отразени в системата и са прекарали безсимптомно заболяването. Те заедно с вакцинираните лица правят близо 1 милион души, което ни дава възможност да вземем решенията, които взехме, свързани с мерките. По отношение на починалите, те са 129. 13197 е общият брой на починалите със средна възраст 72 години. По отношение на капацитета на болничната система, към днешна дата 74% от леглата за неосложнени пациенти са повишени, са усвоени и 71% от леглата за интензивно болни пациенти са усвоени. Имаме възможност за увеличаване на броя на леглата там, където това се налага, без това да компрометира нуждата от легла за пациенти, които са отрицателни за COVID. Имаше известни затруднения в някои области, които вече са преодоляни. Държа да подчертая, че системата на здравеопазването разполага с приблизително 48 000 легла за активно лечение. По отношение на медицинският персонал, 11956 е общото число на положителните колеги от началото на пандемията до момента. В момента 1216 са активните случаи, от които 1070 са на домашно лечение, 146 са в лечебните заведения, 11 са в интензивните структури. По отношение на отношението, което казах за потвърдените случаи, положителни и излекуваните за последните седмици, искам да кажа, че то се променя в полза на излекуваните пациенти. За последните 7 дни броят на излекуваните е 17250, а броят на потвърдените е 25488. За сравнение с предходната седмица, когато потвърдените случаи бяха приблизително същото число 25354, а излекуваните за 7 дни бяха 11856. За предходната седмица бяха по-малко 10408. Доцент Кунчев. Здравейте на всички. На база на 14-дневната заболяемост класацията в Европа е следната. България се намира на пето място в Европа, Европейска съюз, с 732 на 100 000, съответно на второ място на Балканския полуостров. Само за сведение ще кажа, страните, които са с над 700 на 100 000, на първо място Естония с 1360, Унгария 1200, Чехия 1050, Полша 900, България с 730, Швеция 705, Франция 701. Това са за изтеклите две седмици най-засегнати страни. В момента картината доста бързо се променя. Влизат в остро на покачване на заболяемостта страни от Балканите около нас. Гърция вчера регистрира най-високите стойности на заболяемост и на смъртност. В Германия, във Франция продължават да растат. Страните с най-ниски стойности, съответно, са... тях няма ги изброявам, че са много. Ако говорим за смъртността, за 14-те дена тя е 21 на 100 000, което ни отглежда трето място в Европейския съюз, след Унгария и Чехия, и първо място на Балканите. И тук да спомена, че страните с над 10 на 100 000 смъртност са Унгария 33, Чехия 24, България 21, Словакия, Полша, Естония, Италия и Румъния. Това са страните на континента с най-висока смъртност. По отношение на ситуацията вътре в страната, намаляха малко тия огромни разлики между най-слабо засегнатите и най-силно засегнатите региони, като все още има такива, но амплитудата е по-малка. С най-висока заболяемост за изтеклите 14 дни е София град с 1018, следван от Силистра 1002, Бургас 986, Перник 857, Враца 848, Варна 837. Към момента 7 области са с
заболяемост над 800 на 100 хиляди и още 7 области са с заболяемост под 500 на 100 хиляди. Те са най-слабо засегнати. Това са Търговище с 281, Кърджали 302, Видин 308, Разград 342, Пазарджик 413, Велико Търново 474, Габрово 494. Това са сухите цифри, но по-интересен за нас са тенденциите, които стоят зад тях. Обикновено аз не ви показвам останалите таблици, за да не утежняваме, но за изтеклите 14 дни те са много показателни, затова искам да ги видите. Епидемиологичните показатели за 14-дневна заболяемост са абсолютно сравними с предната вълна, поне за сега. По-висока е тази, но с минимални стойности. Отбелязал съм се, че на 20 ноември сме имали 680 на 100 хиляди, сега имаме 720. И виждате, че двете криви са почти идентични и тази, в която сме в момента, не може да кажем дали е това е най-високата точка, но определено може да се каже, че ръста започна да се забавя. Сега на този фон, при сравнително еднаква заболяемост между двете вълни, имаме две големи разлики. Едната е на хоспитализираните. Хоспитализираните в момента са много повече, отколкото втората вълна през ноември-декември. Това се дължи основно на особеностите на английския щам, който изисква по-рано приемане, който по-бързо води до дихателни проблеми и недостатъчност, от нужда от кислород и хората се насочват към болниците. Същевременно на този фон, вижте какво се получава с седмичната положителност на тестовете, която през 25 ноември съм взел за пример, предната вълна е била 42% положителна от всички изследвания. Сега тя се движи между 22 и 24%. Наполовина е паднала положителността на тестовете в сравнение през ноември. И последния показател – 14-дневна смъртност. На база на високата хоспитализация, всъщност смъртността е значително по-ниска в сравнение с втората вълна. Или през края на ноември сме достигнали 28 на 100 хиляди смъртност. В момента, дори в последните две седмици, когато стойностите са най-високи, тя е 21 на 100 хиляди. Това показва една дисоциация, която се дължи основно, пак казвам, на характеристиките на щама, за много по-голяма нужда от хоспитализация, но за вече по-слабо разпространение, по-ниска положителност на тестовите на половина и значително по-ниска смъртност в сравнение с втората вълна. Благодаря ви. Господин Кирилов, за ваксината да кажете докъде са преговорите и след това професор Балтов за подготовката на лечебните заведения. Добър ден! Европейската агенция по лекарствата продължава да извършва оценка и на останалите ваксини, за които все още няма издадено разрешение за употреба. Това е ваксината на CureVac, ваксината на Novavax, Спутник и Синовак. По отношение на Спутник, ваксината на центъра Гамалея е предвидено да бъде извършена инспекция на производствените бази в Русия през месец май. Това е една от задължителните изисквания преди да бъде приключена оценката на ЕМА. Така че едва след тази инспекция вече ще може да се премине към следващия етап. По отношение на ваксината Синовак на китайския производител, все още се провеждат първоначалните консултации между Европейската агенция и производителя. Очакваме потвърждение кога ще се премине на следващ етап. Миналата седмица беше извършена промяна в разрешението за употреба и на трите ваксини, които са налични в момента в България. По отношение на ваксината на Pfizer беше добавен нова производствена база в Марбург, Германия, където се произвежда както активното вещество, така и крайния продукт, като с това действие от страна на производителя се очаква да има ускоряване на производството и съответно по-скорошни доставки на територията на целия Европейски съюз. Също така има промяна по отношение на условията за съхранение. Ваксината може да се съхранява между минус 25 и минус 15 градуса до 2 седмици. Както знаете, до този момент възможностите за съхранение бяха при минус 90 градуса
до 6 месеца и от 2 до 8 градуса до 5 дни. Очаква се с тази промяна да има облекчения чисто логистични. По отношение на оксфордската ваксина, разбрахте, че има промяна в търговското наименование. Казва се вече Vaxzevria, като беше добавен и нова производствена база в Лайден, Нидерландия, където се произвежда активната съставка. И с тази добавена база се очаква също да има ускоряване на производството. По отношение на доставките, които очакваме през месец април, както споменахме, вече около 700 000 дози се очакват в България през месец април, като 350 000 от тях ще бъдат от РНК ваксини, т.е. дела на РНК и на векторните ваксини ще бъде еднакъв през месец април, като това се променя в следващите месеци. До края на месец юни очакваме около 1 400 000 от ваксината на Pfizer-BioNTech, близо половин милион от ваксината на Moderna, близо милион от оксфордската ваксина и близо половин милион от ваксината на Johnson & Johnson. Като имаме вече информация и за първите доставки на ваксината на Johnson & Johnson, около 16 април трябва да бъде първата, 14 400 дози и около 26 април втората, 24 000 дози. Продължават разговорите между Европейската комисия и държавите членки по отношение на 10 милиона дози, които Европейската комисия успя да договори с производителя Pfizer-BioNTech за ускорена доставка, тъй като те са предвидени за четвърто тримесечие, но Европейската комисия успя да постигне по-ранна доставка през второ тримесечие на тази година. Все още няма окончателно решение. Надяваме се то да се случи в рамките на тази седмица, като своевременно ще предоставим информация, разбира се. Полагаме максимално усилия делът за България да бъде максимално голям. Благодаря ви. Добър ден и от мен. Това, което се вижда през последните дни, че вече нямаме такова експоненциално нарастване на новите случаи, които да изискват лечение в болници. Виждате, че броя на излекуваните почти достигне броя на новозаразените. Разбира се, наблюдава се един постоянен запълващ се капацитет, но горе-долу колкото се приема, толкова се изписват на денонощие, така че поне за София мога да кажа, че в момента всички болници имат готовност, имат резерв. Този резерв не е на 100% запълнен и имаме възможност дори при повишаване на броя на новозаразените да реагираме адекватно и да дадем всичко, което е необходимо за лечението на пациентите. Наблюдава се намаляване на броя на хоспитализираните в, ако си спомняте, първата най-засегната област беше Кюстендил. Там тенденцията трайна вече е да намаляват случаите, които се нуждаят от хоспитализация. Същото се наблюдава, макар и минимално, в Бургаска област, в момент и в Силистра. Увеличава се обаче във Варна, Пловдив, макар и не толкова експоненциално, но вижда се, че има области, които преживяха този пик и в момента са в плато, докато други, може би, ги очаква леко увеличаване на случаите през следващата седмица. Така или иначе, ние имаме готовност. Знаете, че обявих и преди, че математическия модел, който беше представен, очакваме да стигнат до 10 500, максимум 11 000 хоспитализираните в болници и до 850 пациенти, нуждаещи се от интензивни грижи. Така че заредени сме с всичко необходимо, кислородните инсталации на всички болници са проверени, работят, няма недостиг на кислород за момента. Това е и основното, което се нуждаят пациентите, когато влезат за лечение, защото клиничната картина е малко по-различна от предишния път през ноември и декември. Повечето от тях имат остра нужда да бъдат поставени на кислород, което е всъщност и най-важното. Но не се наблюдава този натиск, който беше през ноември и декември, когато имаше оплаквания от чакане пред болници и не, разбира се, достатъчно възможност за хоспитализации. Благодаря. Въпроси? Добър ден от ПИК.
Първият въпрос е от наш читател, както ние традиционно задаваме. Аз ще го цитирам дословно, защото е много притеснително това, което той е написал. Веднага прави оговорка, човек е инженер от семейството, не е малограмотен някакъв и неразбиращ. След като отказват да се вакцинират със съответната вакцина, след като са поканени, най-подробна информация получават от РЗИ и София. Ето какво им казват оттам. В момента няма доставка на РНК ваксини, независимо от обявените информации, за доставените повече от 31 000. Щом сте пропуснали реда си, трябва да се регистрирате отново в края на списъка. Хората от четвърта група, каквито са те, над 65 години, вече не ползват предимство. Питат, вярно ли е, че отпада трета група? Ако на записания нов час отново няма желаната ваксина, отново ли трябва да се запишат най-последни в списъка и до кога ще трае това? И вярно ли е, аз пък от себе си да додам, че няма пристигнали такива ваксини, както отговарят от РЗИ и София? Това е единия ми въпрос. Още един искам да ви задам. Той вече е наш, защото не ми отговорихте миналия път. Има ли регистър, в който хората, гражданите, могат да проверяват как се разпределят пристигащите ваксини? В какви посоки, какви количества отиват? И в този смисъл, можем ли пък ние някъде да проверим кой се е вакцинирал и кой не? Това е секретна информация ли е? Защото имаме информация за вакциниран политик в първата група, когато бяха само лекарите и медицинските работници. Това, което казвате, ако имате такава информация, я дайте, за да бъде проверена, защото в другия случай е спекулация. Дайте тази информация, аз ще я проверя и ще ви кажа дали това е. Ако беше спекулация, ще ви кажа името. Аз не го казвам, не спекулирам. Окей, затова ви казах, дайте тези данни, ще ги проверя. По отношение на това дали може да проверите кой е вакциниран и кой не, мисля, че стигаме много далеч в идеята ви за осъществяване на контрол и ще ви кажа защо. Това са много чувствителни лични данни, касаещи здравния статус на всеки отделен човек. Знаете за регламента за защита на личните данни. Всяко едно здравно събитие, каквото и да е то, все пак остава част от здравното досие на пациента и не може да го размятаме, не може да го размятаме така в публичното пространство. Не е редно и не е човешко. По отношение на пристигналите РНК ваксини, доцент Кунчев, професор Гигов, господин Кирилов, професор Балтов и доктор Брънзалов са част от вакцинационния щаб, където те се разпределят и се взема решение. Разпределените ваксини към настоящия момент в страната, които са налични, са следните. За лица за първа доза имаме 277 665 ваксини, от които от ваксината комирнати на Pfizer са 11 655. За първа доза, повтарям, за Moderna са 24 375. И съответно за втора доза запазени ваксини на Pfizer са 53 919 и за втора игла на Moderna са запазени 43 885. За първа доза на AstraZeneca разполагаме с 241 635 ваксини. Разбирам въпроса ви, че той е породен от някакъв тип притеснения или твърдения за несправедливо разпределение на ваксините или някакъв друг тип твърдения, които са свързани с липса на логика в тяхното раздаване, нещо подобно. Такъв тип информация стига до мен. Ако имате нещо конкретно като данни, моля ви, дайте ми го. Веднага ми го дайте. Веднага ще го проверя. Ако има допуснати нередности, хората, които са го направили, ще си понесат отговорността. Само искам да кажа, че тогава, когато нещо пристига в ограничени количества и има такова голямо търсене към него, съвсем нормално е да има такъв тип неразбиране у хората за неговата липса или пък наличието му навсякъде във всички точки по страната. Ваксините пристигат, разпределят се равномерно. Поели сме ангажимент към личните лекари. Искам да благодаря и на тях като колеги за всичко това, което правят
в борбата с COVID от началото до сега. Хубаво, лошо, аз ви казах веднъж и сега ще го повторя. Това е системата, с която разполагаме. Това са нашите лични лекари. Нямаме други. Това е здравеопазването и нашите болници. Нямаме други. Това са линейките. Това са хората в линейките. Това ни е държавата. От нас зависи какво ще направим в тая държава. Да тръгнем, да упрекваме, да сменяме конете в хода на състезанието и надбягването, няма никакъв смисъл. Ваксините се разпределят, принципа е следния. Половината от тях отиват в личните лекари, половината отиват в вакцинационните центрове. Със сигурност някой, до когото не е стигнала ваксина, ще се чувства несправедливо ощетен. Искам да кажа на всички, през месец април идват достатъчно количество ваксини. Господин Кирилов ви каза за милионите ваксини, които ще дойдат следващите месеци. Нека да ви върна и малко назад във времето, когато тук коментирахме, че началото на масовата вакцинация в България ще стартира в края на месец май. После казахме, че ще стартира в края на месец април. После казахме, че ще стартира в края на месец март. Ние не ви лъжехме тогава. Ние ви съобщавахме числата от фирмите, които бяха давани на нас и ние ги, водейки се от тези графици на доставка на ваксини, изграждахме нашите планове. В един момент, когато тези доставки бяха компрометирани във времето и не идваха, нашите планове не можаха да се осъществят и трябваше да ги пренареждаме отново. Сега, когато идват ваксините на Pfizer и на Moderna, към които има, пак казвам, най-голям интерес, нещата са следните. Първа и втора фаза се оказват, че продължават. Много лекари и сестри искат да се вакцинират и ние насочваме ваксини на там. Защото такъв е нашия вакцинационен план. Хубав, лош, така сме го решили. Той не е измислен в България. Той е взаимстван от плановете на Германия, на Франция, на Италия, които също стартираха с тези хора. Сега в момента нас ни упрекват, защо не сме почнали от възрастните хора. Ма разберете, естеството на възрастните хора в България и естеството на възрастните хора в другите държави е много различно. Нашите баби, дядовци, възрастни родители не живеят в домовете за стари хора, както е в другите държави. При нас е по-различно. Те са работещи пенсионери. Голяма част от тях са активни, голяма част са част от професии, които са също приоритетни. И ето за това мога да кажа, че броят на вакцинираните хора над 60 години е почти половината от вакцинираните до момента. Така че това са нашите системи, които сме направили и те се градят на непрекъснато променящата се и динамична обстановка в страната и в света, и в Европа. Нека да припомня нещо за ваксината на AstraZeneca. Всички тук сте същите хора, с които говорихме преди повече от месец по тая тема. Какво се случи с тази ваксина? България взе решение, че ваксината на AstraZeneca ще се прилага, както е разписано по кратка характеристика, на лица над 18 години и нямаше горна граница. Другите държави взеха решение, че тази ваксина ще се прилага на лица до 55 годишна възраст. И нищо повече. Вие тук ни упреквахте защо сме взели това решение. Тогава ви казвахме, че сме стъпили на данните от науката. И сега го потвърждавам. Това направихме тогава, това правим и сега. И в това се оставаме последователни. Сега същите държави, които бяха взели това решение тогава, днес казват друго. Тази ваксина ще се прилага само на лица над 60 години. Защо? Няма отговори. Затова ви казвам, ситуацията е изменчива с часове. Факти излизат постоянно. В момента се коментират и хората са наплашени от ваксината на AstraZeneca. Аз няма да ставам дистрибутор на AstraZeneca, нито ще защитавам AstraZeneca. Аз смятам, че всяка една от фирмите дължат отговори на всички хора. Те трябва да излязат и да дадат брифинг тук или там, където преценят и да отговорят на много въпроси. Но си задавам и въпроса като човек. Има държава, и тя се нарича Великобритания, в която цялата вакцинационна програма е основана на тази ваксина. Ваксината там друга ли е?
Хората други ли са, че не получават такъв тип осложнения? Ама наистина ли тези осложнения са повече от осложненията, които се случват при нас или в другите европейски държави? Има ли нещо, което е между редовете и не го четем като хората или не го казваме на висок глас и страх ли ние да го кажем? А какво става в народното творчество? Днеска е 1 април, ден на шегата, малко да развеселя ситуацията. Какво става в народното творчество? Нека да си спомним трите вълни. По време на първата вълна ядяхме джинджифил. И всички ни казваха, че това е панацеята. По време на втората вълна бяха мед с лимони с сода. Сега ядем червени домати. Бихте ли ми казали, живеем в непрекъснато променяща се информация, хората са объркани, хората са оплашени. Затова казвам, няма смисъл, българи, няма смисъл да водите вътрешни борби с самите себе си или с хората около вас и да се страхувате. Няма смисъл, след като говорят професионалисти, доказани професионалисти. Аз съм човек, който е в момента министър на здравеопазването, аз съм бил лекар, знам какво е да си лекар, знам какво е да носиш отговорност пред пациентите си, когато говориш. Има хора, които са забравили тази клетва и говорят неща, за да се харесат. На кого не стана ясно? И на малките деца стана ясно. Здравейте, бих искала да попитам, казахте за сега ще махна маската, за ме чувате. Отчетохте, че около 300 000 души са и хората, които са излекувани, но са били безсимптомни. Как е направена тази преценка? Единият ми въпрос. Другия ми въпрос е за това дали с разхлабаните мерки в заведенията, в тези покритите пристройки, които обаче са пред тях, също ли се води градина или място, където може да се седи? По отношение на мерките искам да кажа нещо, което нека да бъде ясно казано, изговорено и чуто и разбрано и обяснено. Кое е разхлабено от мерките, понеже така се говори, разхлабване на мерките от днес? Кое точно е разхлабено от днес? От днес на практика откритите площи на заведенията могат да бъдат посещавани. Ама то това се случваше и преди да бъде така. И вие виждате какво се случваше в парковете, в заведенията, в парковете, в градините, пред заведенията и така. Хората се събираха на големи групи. Надяваме се, че когато това бъде регламентирано, поне ще въведем малко ред в съществуващото до момента безредие. По отношение на другите отворени сектори от първи. Кои са те? Театри. С 30% капацитет, преди бяха 50%. Фитнеси. С 30% капацитет. Да, не са доволни всички с тези числа. Но това са числата. Много пъти сме си говорили с вас за приоритети. Много пъти сме си говорили за образование, култура, спорт, здравеопазване. Съща е логиката, която следваме. Няма смисъл да бъдем обвинявани или да поемаме някакъв тип твърдения. Видите ли, това се прави, защото еди какво си. Не бе, хора, прави се, защото имаме баланс, който трябва да спазим. А може ли се обосновете имаме каква е медицинската момент? Само една секунда ще отговоря на всичките ви въпроси, ако трябва до 12 часа ще стоим тук и ще отговорим на всеки един въпрос. Няма смисъл да се надбягвате, да задавате въпрос. Всеко едно нещо, което правим, трябва да намерим баланса между физическото здраве на хората и психическото здраве на хората. Баланса между затварянето и отварянето. Баланса между издържането на системата и подготовката на системата. Аз попитах дали... Слушам ви сега въпроса. По отношение на как са сметнати хората, които казахте 250 000. Mm-hmm. Това е най-ниското число, което казват експертите, че могат да бъдат заразени хората с скрита заболяемост. Не е измислено от мен,
Дори има твърдения за 500 хиляди, които са били заразени и са излекувани. Дори има и по-големи. Аз ви казах най-ниското число, с което работим. Разбирам, а за заведенията аз попитах дали в тези все пак покрити... Не. Градина е ясно казано какво е градина. Не смятам, че трябва да обясняваме какво е градина или какво е тераса открита. Трябва да няма покрив и да няма стени отстрани. Точка. Ми доцент Кунчев знае, че това има опит с забраната за тютюнопушене, например, така че въпросът е резонен, дали това се брои за открито пространство или не. И като казахте и за това, че все пак, нали, разхлабването по отношение на заведенията на открито следва практиката. Умишлено ли няма и изисквания за дистанция в столовете на заведенията на открито или ограничен капацитет на заемане и на тези площи? На открито възможността за предаване на заразяването е много по-минимална. Нали се сещате, че тези хора няма да са един върху друг? Ами какво беше по Витушка преди една седмица? Вие знаете ли, че се блъскахме човек върху човек и трябваше да сложим маските, за да не си дишаме в лицата един в друг? Но нека да го кажем и другото. София не е България. А в страната нещата в голяма част от областите изглеждат по много различен начин. И ние не можем да мислим само за София. И още нещо да го кажем. По желание се ходи на заведение. По желание, хора. Никой не задължава някого да отиде на заведение. На училище се ходи по задължение. Информационна агенция ПГН, здравейте. Секунда, да. Тя беше преди теб с въпроса. Да, не виждам от маската, така че не мога да ви позная. Благодаря ви. Дали можете да обясните все пак, тъй като вие казахте, че на практика сме в самия пик на тази вълна. Може ли да обясните каква е медицинската логика все пак за разхлабването на мерките и нямате ли притеснения, че когато се намираме в пик, по-интензивните контакти ще доведат до ново нарастване в случаите, съответно нарастване в броя на хоспитализираните и също да задам и другите си въпроси във връзка с оплаквания за неравномерно финансиране на болниците, които лекуват пациенти с COVID на база на критериите за това финансиране. Колко болници отговарят на всички критерии? Има ли болници, които лекуват COVID болни, но не получават допълнително финансиране, каквото получават някои други болници с над 500 легла, над 1600 пациенти? И вярно ли е, че само 15 от над 300 болници се финансират по тази линия? И въпросът си към професор Балтов, който е тук на тази тема. Дали вие сте получавали, Пирогов, дали е получавал допълнително финансиране и в какъв размер по тази методика отново? Благодаря. Само ако може да конкретизирате въпроса си за 15-те болници, защото аз не го разбрах. Дали е вярно, че само 15 болници са получили допълнително финансиране по критериите за методика за допълнителното финансиране, които са болници с над 500 легла, над 1600 пациенти месечно, над 1200 спешни пациенти месечно и поне 10 специалности? В Министерство на здравеопазването такъв тип критерии, такъв тип финансиране на лечебни заведения не се провежда. По отношение на въпроса ви за медицинската логика на мерките, доцент Кунчев ще ви обясни като експерт. То аз не знам какво трябва да обясним, като това оговорим вече няколко месеца. Ако нещо затворим, аз получавам около 100 мейла, колко е полезно човек да ходи на басейн, на фитнес, как трябва да излиза навън и да има възможност за социални контакти. В момента, който ги отворим, другите 50% ни обясняват какви идиоти сме. Само ще ви дам един пример. Днес Гърция взе решение да разпусне мерките. Вчера Гърция имаше най-високото цифра на заболяемост и най-високата на смъртност. Да, много е трудно. Да, вероятно, не винаги сме били абсолютно прецизни. Но този баланс, който се опитваме да следваме, защо ви показах всички тези показатели? Защото сегашната вълна води до висока хоспитализация, но до не чак толкова висока смъртност, и до наполовина по-малко процент на положителните тестове. Което значи, че ние имаме резерв, който може да ползваме. Отделно, ако внимателно прочетете заповедта, ще видите, че местата, които не отваряме, са около 2/3 в сравнение с тия, които променяме. Ние бяхме обвинявани месеци наред,
че нямаме перспектива, не казваме кога какво ще се случи. Сега, когато казахме какво отваряме от 1-ви, какво от 5-ти, какво от 12-ти и какво оставаме за 30 април, пак сме атакувани, че не е много правилно. Окей, пак казвам. Всички търсят възможността да продължи да работи икономиката, хората са малко по-спокойни, но пак казвам, само две неща, които ми се струва, че не обягват. Не е въпроса къде сте. Въпросът е как се държите. И дали лично спазвате мерките, разпоредени или неразпоредени. Другото с ваксините. Вярвайте ми, големия проблем на България не е броя на ваксините и достъпа до тях. Големия проблем на България е доверието в вакцинацията, в ваксината и в смисъла, за да може да постигнем тия 70%, което ще е изключително трудно. И тогава пак ще имаме нужда от вашето съдействие, защото няма как да стане по друг начин. Това ще е факт само след месец. Професор Балтов. Както знаете, през втората вълна Пирогов беше една от болниците, която разкри повече от 50% от легловата си база за пациенти с COVID. И затова имаше и постановление на Министерски съвет, с което бяха разпределени допълнителни средства, въпреки това, че някои болници смятаха, че това не е толкова справедливо. От тогава е получила пари, точната сума не мога да кажа. Що се отнася до пациенти, които се лекуват в Пирогов и което беше и нашата молба още, когато имаше здравна комисия, имаше среща на здравната комисия, на която беше обсъдено какво правим с най-големите структурни стратегически определящи болници, които лекуват пациенти от всички области. Като за Пирогов мога да кажа, че това са 33% от болните, като и най-тежките и в момента пациенти от всички области, които са приближени на София град, се обаждат по телефон и искат превеждане на болен към реанимация или за лечение. Само за пример ще ви дам, че през месец март в Пирогов са лекувани 1190 пациента с COVID. 1190 пациента с COVID, като разходите направени за лечението на тези пациенти, най-общо казано, е 2 милиона и 200 хиляди лева за лекарства, медикаменти, медицински изделия, медицински консумативи. Ако мислите, че това нещо може да бъде покрито с нормалните пари, които се дават по клинична пътека, категорично не е. И другото, което е много важно, ние затова и кандидатстваме за 100% от нашия лимит да ни бъде даван от здравната каса, за което имаме и в момента големи проблеми и постоянно доказваме своите разходи, защото се смята, че ние искаме прекалено много пари. Не, ние не искаме прекалено много пари, защото тези пари наистина отиват за разходи за лечение на пациентите. Благодаря. А може ли да обясните, извинявайте, министър Ангелов? Мисля, че вече ни дойде времето и на нас. Въпросът е свързан с предстоящите избори. Дало ли указание Здравното министерство на ЦИК как да действат спрямо новокарантинирани и новозаразени? Защото така се изрази основно притеснение, че над 20 000 избиратели ще бъдат лишени от възможността да гласуват, да идат до урните, тъй като те са карантинирани, а пък не могат да подадат заявление за мобилна урна. И в тази връзка дали ли сте указание и какво ще, как ще бъде защитено конституционното право на хората да гласуват? И втори ми въпрос е кога се очаква първа доставка от четвъртата ваксина на Janssen. Благодаря ви. Това, което беше задължение на Министерството на здравеопазването, беше в две насоки. Първо да разработи съвсем точни правила как, какви мерки да спазваме, за да е безопасно гласуването. Те са на лице вече повече от месец, 12 страници, подробно описано на всяко ниво. Второто е да осигури, и то го направи, лични предпазни средства и дезинфектанти за всички 12 000 и колко бяха там секционни избирателни комисии. Това сме го направили, целите количества са вече разнесени и те са на лице. Сега по време на изборите ние ще оставим и дежурни, то не че по принцип почиват събота и неделя, но с определени телефони и експерти, които да дават така методични указания, ако възникнат въпроси. Въпросът обаче, който поставяте, изобщо не е от компетенцията на Министерството на здравеопазването. То е юридически конституционен, а когато е определена дата
31 март, обаче, да, обаче те определиха срока. Ама хората, които позитивират четвъртък, петък, събота, те остават затворени и лишени. Казвам, а вие, нали, вие давате насоките? Абсолютно конституционно решение. След като има дата 31, е много ясно, че след тая дата не може да подавате. А то пък какъв е интересът при другите? Предполагам, че видяхте това, което излезе от някои... от някои от градовете, но това е друг въпрос. Не е тема на разговор в този формат. Това, което зависи от Министерството на здравеопазването, сме го направили и ще го направим, ще им помагаме, но мен повече ме притеснява, че и тези, които са подали документи в някои области, могат да имат проблеми, ако не се намерят хора, които да бъдат включени в подвижните секции. Защото това е много остър проблем. И тук вече се оказа, че има доброволци от различни организации, които съгласен се включат, но по конституция, по изборен кодекс, партиите са тия, които трябва да ги припознаят, да ги предложат и те да бъдат включени в тези секове. Така че и тук Министерството на здравеопазването няма как да е страна и да помогне. По отношение на втория ви въпрос, 16 април 14 400 дози пристигат на Янсен по предварителен график, държа да подчертая, и на 26 април 24 000 дози. Два въпроса от Марица, ако позволите. Първият е, италиански премиер Драги разпореди, т.е. подписа заповед всички медици и здравни работници да се вакцинират задължително, тъй като има, в Италия разбира се говори, тъй като има доказателство, че невакцинирани медици предизвикат огнищана на зараза. Обмисляте ли такъв вариант за България? И втори въпрос, води ли се някаква статистика, колко сериозни оплаквания има след вакциниране от AstraZeneca, които ясно, че се очернят по една или друга причина, колко обаче са от Moderna и колко от Pfizer? Има ли такива въобще? А може ли втория въпрос, дали се води статистика? Статистика, да. Колко оплаквания има за сериозни реакции? Нежелани лекарствени реакции. Да, да. Не говоря естествено за болка и за червяване, за нещо по-сериозно. Ами на втория въпрос ще ви отговоря и ще дам думата да ме допълни господин Кирилов. Ситуацията е следната. Всяка една нежелана лекарствена реакция се докладва по специален начин и форма на сайта на Изпълнителна агенция по лекарствата. Той ще ви каже колко са подадените до момента такъв тип реакции. По отношение на първия ви въпрос, той беше за Италия, така. Да, сутринта гледах какво се става в Италия и какво беше обявено. Тя ситуацията е еднаква по целия свят. Затова ви казах, че ваксините са еднакви по целия свят, които са одобрени в Европа. Хората сме едни и същи, един и същи вид сме. Всичко, което се случва там, се случва и при нас. И при нас в момента имаме наплив на медици, лекари, сестри, санитари от първа фаза и учители, които също не се ваксинираха по различни причини. Най-често причината е нека да видим какво ще се случи с ваксинираните, да изчакаме да мине малко време, за да вземем решението си. Това е вид информирано решение, разбира се. В тази връзка казвам да, и при нас имаме в момента наплив и аз очаквам хората, които да се вакцинират заедно с преболедувалите в лечебните заведения да минат над 75%, може би и повече. В момента не обсъждаме такъв тип мярка, тъй като това означава да направим ваксината задължителна за всички работещи в лечебните заведения и не само там, тъй като лекари, сестри и санитари има и извън лечебните заведения. Не се обсъжда такава мярка към настоящия момент. Господин министър, как ще коментирате? Трябваше да отговорим за нежеланите лекарствени реакции. Информацията за съобщения в Агенция по лекарствата към вчерашна дата е за общо 1442 съобщения. Честотата е около 3,2 на 1000 поставени ваксини, като разпределението по ваксини е следното: за Moderna 108, за Pfizer 332 и за AstraZeneca 1002. Най-често се съобщават, както казахте, локални реакции и с грипоподобна симптоматика. Това, което е по-характерно за векторните ваксини, е, че температурата е по-висока, над 38 градуса, съобщава се за мускулна болка. В общия случай тези симптоми отшумяват в рамките на 24 часа, рядко до 48 часа. Малко са съобщенията, които отговарят на критерия
сериозност и които да, при които да е необходимо да се направи хоспитализация на съответното лице. Конкретна статистика нямам между отделните ваксини, по-скоро е сходно между трите ваксини, за които има съобщения, но това е като цяло 1442 са съобщенията към момента. Благодаря. Господин министър, как ще коментирате на фона на това, което казахте за разхлабването на мерките, позицията от вчера на част от спешните медици, които заявиха всъщност, че помолиха мерките да не се разхлабват и заявиха, че ако се стигне до невъзможност за хоспитализация или затруднена такава, отговорност ще носят управляващите. В тази връзка казаха, директно пишат, че, вие ще бъде, че управляващите ще бъдат виновни. Вие ще поемате ли такава вина? И те дори стигат до там, че казват, че всъщност разхлабването на мерките е гавра с техния труд. Какво бихте им отговорили? Първо искам да изкажа личната си благодарност и възхищение от силите и труда на всички работещи в системата на спешна помощ. Предполагам, знаете, аз съм започнал своята си кариера в спешна помощ, работил съм и в спешно отделение, в шокова зала и на линейка, и в филиал на спешна медицинска помощ. Познавам колегите си, разговарям с тях ежедневно по тази тема. Вие казахте на част от колегите от спешната помощ, това е така. За пореден път ще ви кажа, следим числата и всички тенденции на 12 часа. В тази ситуация на 12 часа ние вземаме решения какво, как се случва и какво трябва да бъде променено. Така че ситуацията, ако бъде променена, можем да вземем винаги решение. По отношение на това, кой каква вина носи, държа да кажа пред всички вас. Свикнал съм да нося отговорност и като лекар, нося отговорността си и като министър. Винаги мога да поема отговорност тогава, когато се прецени, че нещо е нарушено или пък аз трябва да поема отговорността си, нямам никакъв проблем това да го направя. Така че да, ситуацията е сложна, да, имаме притеснения в тази посока. Ако се наложи, всичко може да бъде променено в движение. Вие виждате какво се случи в Германия, там ситуацията се промени в рамките на часове. Всичко е възможно в хода на една битка с невидим враг, каквато водим от повече от една година. Ако се стигне до там да има хора, които не са приети в болница или тяхната хоспитализация е затруднена, вие ще поемете отговорността за това? Просто няма да се стигне до там, защото следим процеса и го контролираме. От флагман три въпроса. Един е кратък технически. Венцислав Мутафчийски беше обявен на брифинга, обаче не го виждаме. Каква е причината? Не търсете... По отношение на този въпрос не търсете някакъв тип неизказани неща. Професор Мутафчийски има добър семейен повод и не може да присъства на брифинга. Така, другите два въпроса. Някои градове въвеждат маски на открито, да се носят на открито. Какъв е смисъл от тази мярка? И втория ми въпрос е за вакцинациите. Имате ли... Ако ще ти научни наблюдения за ефекта от вакцинирането, категорични доказателства, че ваксините помагат да няма заразяване, заболяване за България. Имате ли такива изследвания и наблюдения? Втория ви въпрос малко ме озадачи и аз много трудно бих могъл да му отговоря. Поради простата причина, че не е необходимо аз да имам наблюдения за България, а това е една наука, която е доказала своята ефективност във времето. Ваксините са минали през всички клинични изпитвания във всичките си фази. Те са доказали своята си ефикасност, своята си безвредност. Практиката в момента в страната доказва, че неваксинираните хора, които са отказали по един или по друг начин ваксина, боледуват и разнасят заразата. Нека да припомним този дом за възрастни хора, който беше в Силистренско, където неваксинираните се разболяха и някои от тях бяха настанени в лечебно заведение, за разлика от тези, които бяха ваксинирани. Същото става и с лекари, с медицински сестри в лечебните заведения. Ако ме питате дали ваксината е ефикасна и безвредна, аз най-убедено ви го казвам с ръка на сърцето, да, ваксината е такава. Ако ме питате дали ваксинираните хора пренасят заразата,
Да, вакцинираните хора могат да пренасят заразата. Понеже в интернет пространството се завъртяха и тезите, че в момента хората, които вакцинираме, са заразяващи околните, не е категорично, това не е така. Нито една от ваксините не е жива ваксина, която да може да предизвика това, което хората се притесняват. Така че това е ситуацията и да се поправят думата е в Добричко, мисля, че ви казах Силистра. В Добрич е дума. Може ли, само ако ми позволите да се включа, да отговоря на въпроса ви с контравъпрос. Колко от 20 и колко хилядите починали в България са имунизирани? А колко от хоспитализираните в момента са имунизирани? Това отговаря на въпроса. Добър ден, доцент Кунчев. Понеже за маските неоткрито не чух отговор. Може ли само да допълна за вакцинацията? Първо да кажа, че най-добрата ваксина е сложената ваксина. Запомнете го добре, какво съм казал. И второ, ще ви дам за пример Пирогов. Пирогов в момента преболедувалите вакцинираните са над 80% от персонала. От всички преболедували вакцинирани имаме два случая на отново заразяване. Забележете, при хора, които са преболедували. Няма при нито един случай на вакциниран, който да е отново хоспитализиран в болницата. За някои хора обаче, Татяна Йорданова от БНТ. Трябваше само да завърша отговора на вашия колега. По отношение на маските на открито, ситуацията е следната. Вие виждате и тук на тази графика, която ви показвам, че големият процент на заболели са обикновено в градовете, които има в областите, където има най-голяма гъстота на населението. Нека да дам един пример от Бургас, когато обсъждахме мерките, какво и как да се случва и в Кюстендил по същия начин, където бяха въведени тия маски на открито. Търсише се решение. Какво да се направи? В Кюстендил и в Бургас ситуацията беше почти идентична. Независимо от забранителните мерки, които бяха въведени, хората продължаваха да се събират. Да се събират на открито. В Бургас, като бяхме с доктор Паздеров и в Кюстендил с доктор Величков, коментирахме следното нещо. Ние няма как да забраним на 15-20 деца или на млади хора да се съберат в една градинка, да си говорят, да си правят това, което на тях им харесва. Един до друг, седнали един в друг дори и така нататък. Но това, което можем да направим, е да кажем, че тези хора трябва да носят маски. Търсим всички възможности, изхождайки от ситуацията такава, каквато е реалността, такава, каквато ни я предлага живота. В тази практическа среда, която ние виждаме с очите си, трябва да намерим противодействието, което да прекрати разпространението на вируса. В тази ситуация затова се слагат маските. Разбирам ви въпроса. Разбирам какво ми казвате с въпроса си. Той трябва да реши конкретни ситуации, за да може да спре разпространението на вируса. Давайте последния въпрос, защото трябва да ходим днеска и до Русе. Да, благодаря. За някои хора обаче не е въпрос на каприз с коя ваксина да се вакцинират. И мен не ми се иска да влизаме в емоционалната част, коя ваксина по-добра и коя не. Но мисли ли се за някакъв начин в този регистър електронния, да е ясно поне къде отиват тези и РНК ваксини, къде има, колко ще се изчерпат, доколко има още, колко ще се изчерпат. Аз си прочетох преди малко числата на национално ниво. Те отиват, те се разпределят в резиитата. Резиитата ги дават на лекари, резиитата ги дават на вакцинационни центрове. Да, но в нека електронния регистр има резиитата и аз преди малко за това ви питах. Точно резии отговаря това на пациентите. Не, това, което ми казахте, ви помолих да ми дадете този сигнал. Аз ще го, да. Разбира се, аз ще го проверя. Да, аз ще го проверя. Въпросът ми е по-скоро за системата. Може ли някак система? Само да кажа нещо. Mm-hmm. В тази система, която я мислихме, най-дългата дискусия, която водихме, беше дали в тази система да създадем опцията за предпочитана ваксина. Защото можеше тази опция да я няма. Можеше да бъде ваксина, отивате и ви слагат. И щеше да има друг тип разговори. Ама аз идвам за ваксина, ама и от кои ваксини имате? От тези, ама аз не искам от тези, искам от тези. Разговорите щяха да са същите.
Само че системата, която въведохме, тя няма да важи само за началото на вакцинацията, както е сега, когато нямаме достатъчно ваксини от всички видове. Тази система ще продължи да работи за напред в месеците, до края на годината. Надявам се да е до края на годината, надявам се да не е и следващата година. И именно в момента, в който пристигнат всичките големи количества ваксини, тогава хората ще могат да имат избор и да ще могат да избират ваксината. И на базата на тази система, която ние разполагаме с всички данни предварително, ще знаем колко ваксини ще са необходими да бъдат дадени във вакцинационния център, разпределени на РЗИ-то, общитата и така нататък, за да можем да знаем какво да занесем и какво да дадем. Все пак ваксините имат годност. Знаете, едните издържат 20 дни, другите издържат 6 дни на нормален температурен режим в нормален хладилник, другите месеци. Това е много важно. Ние не искаме да компрометираме нито една доза, не искаме да изхвърлим нито една доза ваксина. Това беше идеята на тази система. Министър Ангелов, може само да ви върна на въпроса с финансирането. То е по националния рамков договор, въпросните критерии. Само да ви припомня за националния рамков договор нещо, тъй като явно не правите разлика между Министерството на здравеопазването и правим разлика, но все пак госпожа Жени Начева е част от Министерството. Може ли само да ме изслушате? Националната здравноосигурителна каса е независима институция. Министерството на здравеопазването има двама представители там. Тези двама представители и представителите на държавата са малцинство. В надзорния съвет на касата държавата няма доминираща роля. Така че не ми задавайте въпроси, свързани с Националната здравноосигурителна каса. Насочете ги към тях. Не мога да отговарям на въпроси за всички институции в страната или да отговарям на въпроси, които са свързани с твърдения, положителни или отрицателни тенденции на едно или друго място. Моля ви. Още едно уточнение за дозите от РНК ваксини, които определихте, че са за първа доза, за да кажем до край да има яснота. Когато те отидат към вакцинационните центрове, отново ли са за хората по списъци или са за хората записали се през електронния регистър? Тези хора, които са по списъците, са хората от фазите. Първа, втора и трета фаза. Хората, които са записали в електронния регистър, ако някой от тях попада в някоя от фазите, да, той има възможност за ваксина такава, каквато е показана по фазите. Например, за лекарите, медицинските сестри, учителите сме тръгнали и ги вакцинираме с ваксината на Pfizer. Така сме го стартирали, така продължаваме. По отношение на наличната ваксина, такава каквато има в вакцинационния център, такава се слага. Последни два въпроса, ако може. Ако може, само един въпрос. Дали при неравномерното натоварване на болниците скоро може да говорим за възстановяване на плановия прием на операциите, поне в някой от тях, или още е рано? Там, където има такава възможност, виждате в моята заповед, няма забрана на планов прием и планови оперативни дейности. Но държа да подчертая нещо, което искам да бъде чуто ясно, разбрано и комуникирано, защото и тук се правят спекулации, които са неверни. Всеки един български гражданин, който има нужда от лечение, включително и планово такова лечение, което е свързано с застрашаващо състоянието му медицинско положение, най-вече пациентите с онкологични заболявания и тези, които диагнозата представлява сериозна заплаха за здравето му, могат да бъдат оперирани. Пациентите с хронични заболявания могат да бъдат приемани в лечебното заведение, за да може да им бъде продължено лечението. И това е ясно написано в заповедта. Така че, много моля, нека да не вървят спекулации в публичното пространство, че видите ли, това, като забраним плановата оперативна дейност, ще страдат хората. Не. Нашата цел е една единствена. Анестезиолозите да бъдат свободни и да бъдат отпочинали, за да можем при необходимост да ги насочим в реанимациите, там където имаме пациенти с COVID. Благодаря ви. И така,
За последните две седмици се забелязва покачване на случаите с COVID-19. Има натиск върху лечебните заведения, като най-осезаем е той в София град, Бургас, Шумен и Варна. Системата на здравеопазването е подготвена и няма място за паника. Всички болници имат резерв да приемат пациенти. В рамките на няколко седмици ситуацията ще се нормализира, прогнозира Костадин Ангелов. Здравният министър изрази увереност, че достатъчно българи ще се ваксинират. България е на пето място в Европейския съюз по заболеваемост и на второ на Балканите. По смъртност на трето място в Европейския съюз и на първо на Балканите. А според доцент Кунчев, смъртността при третата вълна е значително по-ниска. Още проверена информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с БНТ и предаването Култура БГ.